Три храни, които никога не причиняват подувания на стомаха. Печена тиква или сладки картофи. Тиквата или картофите се усвояват изключително добре, изключително бързо от организма, не престояват прекалено дълго в тънкото и дебелото черво, което води до факта, че се храносмиват много по-лесно от други храни. Кокосово олио, което е много подходящо за готвене, за шейкове или просто да го добавите към храната, както и всякакви други ядкови масла. Само трябва да имаме предвид да не прекаляваме с количествата, тъй като всяка една храна, която не подува стомаха, може да го подуе просто ако прекалим с нея. И храна номер 3, може би най-любимата на всички – шоколад. Особено черният шоколад, в зависимост от количествата все пак, около няколко парченца, около 20 грама няма да причинят подуване на стомаха, понеже особено черният шоколад няма мляко на практика. Ако има хора, които имат непоносимост към лактозата, то белия и млечния шоколад със сигурност не са най-добрия избор. Също така черният шоколад има полифеноли или флавоноли, които действат пребиотично и хранят добрите бактерии в стомаха. Това не означава, че трябва да ядем по един шоколад на ядене.